Здравейте, здравейте! Аз съм Джамбот от Кафе и днес ще си поговорим за обективата на Canon RF 1020, диафрагма 4 от серията L, стабилизиран с STM мотор. Колко дълго! RF означава, че обективът е предназначен за безогледалната серия на Canon, серията R има вградена стабилизация, както се познава от името, носи гордо лентичката, червената лентичка от серията L и съответно всички нейни качества. Имах възможността да го пробвам в едно от любимите ми места. Това е Виена. Направих тук няма да си го спеста, но направих стотици кадри с този обектив. В този град, колкото и да снимаш, винаги ще остане нещо за снимане. А пък аз като фен на широката оптика, харесвам да снимам точно хубавата архитектурата. Общо, днес ще ви покажа няколко снимки направени с този обектив и ще споделя и малко мнение за него. Обективът, не мога да кажа, че е наследник на 1122. Това беше най-широкият обектив за EF серията на Canon, т.е. за DSLR фотокамерите, но ако си спомните, този обектив първо, че беше изключително голям, изключително тежък и беше 11-22. А тук какво имаме? Тук вече имаме 1 мм по-добър обхват, т.е и имаме вече 10 мм. 1 мм при свърхширокоъгълните обективи понякога си е на общо взето около 10-12 градуса, особено при такава дължина на обективите. Другото, което е, обективът е доста по-компактен и доста по-лек. Ето този обектив, например, тежи 565 грама. Другият тежи е почти килограм, ако не е нагоре. Има вграден сенник, я да го махна този кантар. Та, има вграден сенник, но както се вижда, липсва резба за поставянето на филтри. Това може би не е много добра новина за любителите на пейзажите, които а, някои от тях предпочита да снимат с екстремно широкоъгълни обективи, така че е да използвате филтри са два. Единият вариант е да сложите желатинов филтър или специален такъв а, от а, трети производители. Тук в задната част има нарочно джобче за целта. Другия вариант е да поставите система с 150 мм филтри. Доста е широк зрителния ъгъл на обектива, заради това 100 мм система няма да стане. Налага се да използвате 150 мм система за филтри, ако искате да използвате филтри, било то НД или някакви преливащи. Поляризатор тук, честно казано, почти няма как да се използва, заради твърде големият зрителен ъгъл. Иначе на самия обектив може да откриете два превключвателя. Единият превключател е за фокуса. Ето тук се вижда, отръчен на автоматичен фокус. Другият превключвател е за стабилизацията. Обектива, както казах, е с стабилизация, но за не е малко по-късно. Трето нещо, което може да се види, това е програмируем бутон, който може да си програмирате от тялото какво Искате да изпълнява. Аз най-често го пускам, макар че тук в случая не е желателно, но то ми седи в тялото от, и за други обективи. Да, най-често пускам опцията да. като го натисна за момент, да ми се появи точковото мерене. Да, така. Класическия обектив. Имаме фокусна гривна. Фокусно, извинявам се, гривната на вариото, достатъчно голяма, стабилна, с хубаво уребрение и гумено покритие. И имаме си гривна, която е за фокуса. Макар че при този обектив, честно казано, ръчен фокус, идея си нямам кога ще се използва, но в случая имаме и гривна за фокус. И разбира се, програмируемата гривна, в която може да присъедините някаква функция. Било то диафрагма, скорости, ако искате да сменяте, ISO, и въобще такива неща, които може да заместя някой от ротиращите скролери на камерата. Аз най-често използвам, когато съм в А режим, да си сложа там диафрагмата. Защото ми се е случвало като сложа тук ISO-то, по невнимание да го бутна и да ми се размести. И затова предпочитам да си мести iso от самата камера. Общо взето, обектива като фокус, няма какво да говорим. Свърха широка оптика, при него фокуса буквално от 1 метър нататък всичко е на фокус, така че реално фокус и дефокус с толкова широк обектив много трудно ще постигнат. Да, при естремно близко снимане може да получите някакъв дефокус, но няма да имате арт ефекта, както би се получил с някой по-дългофокусен обектив. Зрителният тъгъл е интересен. Нека да се върнем тук към компютъра. Ето тук снимки, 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 снимки. Ето, примерно, ето тази снимчица нека да я отвориме. Това е снимката така, както вижда наистина обектива. Без, разбира се, ето тези а, светлини точки, за тях след малко си поговориме. Да, може би веднага ви прави впечатление ето тези ъгълчета тук тези ъгълчета които се виждат тук това е защото обективът всъщност не е 10 мм. Обективът е 9, дори бих казал, че 8 и 9 мм. Т.е. той хваща повече, отколкото е изписано на корпуса. Сравним го това поради проста причина, че аз имам 9 мм. обектив на друга фирма а, и можех да направя сравнение с това какво хваща 9 мм обектив, сравнено с 10 мм обектив. Тук във случая това е направено с цел, защото когато включиме корекцията, ето всъщност реално какво виждате вие в кадъра, защото в камерата имаме включена корекция на обектива, тя е заложена а, от Канон и идва си заедно с а, обектива. И когато хвърлите снимките в Lightroom, с който аз работя, Lightroom автоматично активира профила, който пък е създаден от Adobe. Ето този профил тук. Виждате колко много профили има. The Lightroom включва профила, който е създаден от Adobe и съответно коригира обектива така, че той да работи ОК. Okay. И той в случая вече работи като 10 мм обектив. Има моменти, в които това не е недостатък, а ми е може би някакъв вид предимство. Няма да се върнем тук да го изключим. Виждате в момента ъгълчетата, това е все едно да закачим обектив, който е предназначен за aps матрица на така наречената пълноразмерна матрица и фул както му казват някой. Когато закачите такъв обектив, по краищата се вижда точно един вид силно вентиране, поради проста причина, че обектива не покрива целият uh, Някои майстори на Photoshop, аз не съм от тях, разбира се, много успешно могат да изчистят Ето, тези игълчета тук. Виждате колко са минимални. С винетиране, с функцията за винетирането не се изчистват. Ето ще отидем на функцията за винетирането и ще видите, че колкото и да се използва функцията за венетирането, няма как да се изчисти тази функция. Така че се налага малко по-големи джедай на Photoshop с изрязване, клониране, има си и техники, могат да изчистят и да получат една по-широка снимка, отколкото по принцип е задана да снима обектива. Да, ще трябва и малко да се коригира дисторзията, тя се коригира ето от тук, по, по този начин, вижте как може да се коригира дисторзията с малко повече играчка може да се възползвате от опцията този обектив да снима като 9 мм. Не става при всяка снимка, разбира се, но е възможно да се получи. Иначе по подразбиране, в момента в който си сипете снимките в Lightroom или в камера RAW конвертора на Photoshop, профилът е включен и вие имате готова и коригирана снимка и дори няма да разберете за тази драма, за която споменах тук в момента. А, може би някой ще каже, ами добре, Канон, а, често правят, не често ми повечето L-обективи е, са много добре коригирани, още оптически и а, не се налагат а, такива софтуерни манипулации. Да, може и така да се каже, но съм забелязал, че с цел да се намали малко цената, все пак този обектив не е от най-скъпите, да се намали теглото и да стане по-компактен, се прибрягва до някакъв вид такъв тип софтуерни корекции, за да може всичко това да се постигне. По-малко тегло, по-лекотено и разбира се малко по низка цена. Да разглед, може да разгледаме снимки и да разгледаме тази следващата снимка. Ето, това е класическа снимка в интериор. Снимана е на диафрагма 4, на максимална диафрагма 4. И може да видите, че независимо, че е снимана на максимална диафрагма 4, имаме рязкост по абсолютно целия кадър. Тоест нямаме никакъв проблем с рязкостта. Иначе, ако изключиме... Филтъра, не филтъра, ами корекцията, се вижда как имаме а, дисторзия, тип а, буренце, класическа за широкоъгълният а, обектив. Така че в случай да не ви преснява факта, че а, корекцията, която включва профила, би разтеглила краищата и съответно би ги направила неясни, напротив, краищата са а, доста ясни, доста качествени, тук съм снимал на високо ISO, то си оказва малко влияние за финият детал на, на кадъра. Така че в а, това отношение а, нямаме някакъв тормоз-драма с това, че обектива всъщност а, леко има софтуерна корекция, за да постигне това, което е изписано на корпуса, а иначе, иначе 10-20 мм. Друго, искам да се върна на предишната снимка. Ето да за тази са тук, обичам да правя такива снимки, това е като тест да видя възможностите на обектива за вътрешни отражения и така нататък и също любимата ми дифракция на светлина. Снимката е правена по 5, директно слънце, възможно най-силното, което а, може да се направи. И всички тия светли петънца, с изключение на ето това тук, което виждат и ето това тук, това са наистина вътрешни отражения. Даже всъщност ето това тук вътрешно отражение, в повече случаи е отражение от матрицата върху задната леща. И това е поради специфичното падане на директно светлината върху матрицата, нещо, което се случва изключително рядко. А всички ето тези светли петенца са изключително само заради моята немърливост в случая. Просто предишния ден бях на едно такова по-прашно мероприятие и предната леща на обектива се беше на прашила. Та всичко това, което виждате като светли петънца, не тия тъмните, тия тъмните тъм, си блокуващите от матрицата, аз не съм се изчистил. Та тези светли петънца просто са прашинките, които са полепнали по предната леща. Това е интересното при свърка обективи или фишайловете, че всяка една прашинка или дъжд капчица просто се вижда, ама се вижда по пет такъв интересен а, начин, по който се вижда тук. Някъде нататък съм правил снимки, в които е, например, тази снимка, където все пак <съща> вече съм си изчистил предната а, леща и нямаме проблеми. Тук заради облаците... А, няма, няма така изразени силни лъчи. Но може да се види, че отблясъците, вътрешните отблясъци са изключително минимални. Включително и хроматични аберации, не забелязвам а, такива, но въпреки това винаги си включвам хроматичните абрации. Те даже не, не ги включвам, те по подразбиране са включени вътре в, а, още при експорта на снимките в а, Lightroom. стабилизацията, стабилизацията, а, оптична стабилизация има вътре в обектива, тя може да се комбинира заедно с матричната стабилизация до около 8 Стъпки стигат заедно, не работят двете по-отделно. Изключите ли от тук стабилизацията на обектива, изключвате и матричната стабилизация на камерата. Това сме го говорили не веднъж. Стабилизация в обектива е направена за камери без а, такава стабилизация. Например, чистата РК, RP серията, R8 серията, които няма стабилизация. Мисля, че някои кинокамери също нямат стабилизация, така че е направен с тази цел да се подпомогне там стабилизацията и там е, мисля, че около 5 стъпки стабилизацията. Иначе, реално, ако сметнем правото за снимане от ръка с стъпките стабилизация, то би трябвало да снимаме почти 8 секунди от ръка и да получим прекрасно замразено изображение, Честно казано, не мога да си представя, че това е възможно. Правил съм опит конкретно с този обектив за около 2 секунди, където исках да постигна малко по-ниско и сой наистина беше тъмно. Получиха се нещата, ама не мога да си представя, че дълго време, колкото и да съм оздрави ръцете на човек, няма да се разтреперат. Но, окей, имаме оптична стабилизация. Ако нямаше оптична стабилизация, щеш ли да е по-малко обектива? не мисли, че ще да е по-малък обектива. Той и без това в момента е достатъчно малък и компактен, за да се работи удобно с него и да не излиза от фотографската ви Поне на такива хора като мене, на които това е страс. Като се снимат интериори, трябва да се образяват няколко неща. Едно от нещата е, тук това е лесно направено. Тук съм снимал таван. Когато снимам тавана, аз просто отивам, насочвам права стъпки наляво, надясно, за да намеря центъра и за да получа правилна перспектива. Ето тук как се получава. Да, разбира се, тук е включен профила, иначе виждате, че имаме лека дисторжия, но въпреки това аз имам успоредност, която гоня и още по време на снимането съм я направил. Докато другият начин по който се снимат интериори е когато снимам от ниска гледна точка с цел да получа обежна перспектива нагоре. Обежната перспектива нагоре е изключително полезно, когато се използва за арт цели. Ето тук, аз не съм си поставил да, да правя за цел а, а, документална снимка на интериор на Виенската опера. Ами, в случая искам да направя а, снимки, които да покажат масштаба, колко е голяма и огромна Виенската опера. А, тъй или иначе, не разполагам с вишка или с стълба, в която да се катеря и да търся м централната точка, за да. Нямам такова перспективно изкривяване. Но пък седат ефектно. Ето, примерно, тук още е един пример за умишлено перспективно изкривяване. Ето по този начин. Виждате снимката. Ниска гледна точка, с а, много, много, много силна перспектива, която умишлено съм носили точно с а, ниската гледна точка. Иначе, интериор, ако искате да снимате, трябва просто да, да залагате на. Да търсите центра, централната точка и когато имате централна точка, може да получите така доста интересни неща като, като кадри. Този обектив позволява, когато се снима е, интериор, интериор, да изглежда доста по-голям, отколкото е. Просто широкогън обектив, малко мами окото. И по този начин, примерно, ако решите да снимате някаква снимка за буки за, за някой апартамент, той може да изглежда доста по-широкичък за такива хора като мен, отколкото а, всъщност в а, реалност е въпросният а, апартамент. Така че обективът а, е идеален както за пейзажна фотография. Ето, например тази снимка тук, снимана от Глориет на Шонбрун с цяла Виена долу, както се вижда. А пейзажна фотография, интериорна фотография, могат да се използват филтри, да, с някакъв а, компромис, Влаго и прахо защитен от всякакви кофти условия. Разбира се, ако вали дъжд, не е добра идея да го подлагате на дъждовните капки, макар че доста хора твърдят, че тях не ги, е снима, не ги е страх да снимат в дъжд. Аз обичам да си пазя техниката. Фокуса, честно казано фокуса тук е един метър до безкрайност, особено ако снимаме на по-затворен диафрагма, даже няма и нужда от а, автофокус, но пък а, може да спрограмирате гривната за промяна на диафрагма а, или за някаква друга функция. Ами, общо взето това е за обектива. Както винаги, съм подготвил една галерия с а, снимки. Може да останете да я и гледате тук. Ще малко е малко по-дълга повече снимки съм избрал, няма да ги пускам на страницата на Фотокафе, а пък на страницата на Фотокафе ще споделя още мъничко, мъничко за обектива, какво има а, за него и така. Аз съм Джумбо, благодаря, че и днеска бяхме заедно и се надявам да се видим скоро пак.